парламентарната група на ГЕРБ-СДС? Няма такова. Парламентарната група на ДПС. Господин Анастасов, заповядайте. Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Аз искам да Ви благодаря за предоставената информация, особено за частта преди Вашия мандат. Буди интерес наистина предишното редовно правителство какви точни действия предприело и каква всъщност е била истинската им цел. Ние оставаме с впечатление, че по-скоро е гонено едно саботиране на процеса и неизпълнение на решението на Народното събрание, но винаги може да направим отделно изслушване и за това. Колкото до конкретната тема, колеги, трябва да е ясно, че ние не продаваме резервни части за конструктор Лего, а оборудване за ядрени реактори, всеки от който е изключително специфичен. Дори с една технология няма два ядрени реактора, които да съвпадат с проектирането си, именно защото се изграждат на много различни площадки. Дори два реактора, които са изградени на една площадка, не са еднакви. И това трябва да е много ясно. Колкото до проекта АЕЦ „Белене“, мисля, че е ясно, той е приключил. Не заради това решение, по много други причини. Първата, разбира се, че е грешно структуриран проект, който няма финансиране. Нещо, което сега е отчетено, и проекта за 7 и 8 блок с технология EP1000 са изградени по правилния начин, с правилната последователност и правилното финансиране. Съответно тези части с дълъг цикъл на производство ще бъдат поръчани след окончателното инвестиционно решение, както трябва да бъде и със всеки друг проект. Колкото до оборудването и това колко да си го пазим и как да си го пазим и всякакви различни предлози, колко е хубаво да го държим тук в България, при условие че няма какво да го правиме. Естествено и това оборудване, като всеки друг актив, тежи. Тоест ние плащаме за неговата консервация, защото то се съхранява при много специфични условия, така че да бъде в състояние, в което да може да бъде продадено в случая. А колкото това, не знам дали оценявате страна, която не произвежда части за ядрени реактори и ядрени реактори да може да продаде едно излишно оборудване, може би шанс веднъж в живота. Защото ядрени реактори не могат да се продават наляво-надясно. Колкото до въпросите защо Украйна може да си инсталира сама тези реактори и да изгради останалата част, а ние не можем. Колеги, на мен също ми се иска да карам самолет, но не мога. И това зависи от много, много причини. Главната причина е, че първи до 6 блок на АЕЦ „Козлодуй“, нека да бъде ясно на тази зала, които са изградени от една съветска фирма за онова време, са изградени, моля хубаво да си отпушат ушите над част от залата, от украинци. И децата на тези украинци в момента са председатели на Ядерния комитет в Украйна, съответно министър на енергетиката там. Да, много е неприятно, някой го боли, съжалявам, няма да може да си изпълнят обязаностите, но това е положението. Украинците могат сами да си ги изпълнят. Украинците имат машиностроене, което може да направи тези части, а всичко друго е една пропаганда на една държава, която е обявила България за вражеска такава. Това е истината. Колеги, съжалявам.